гуми мълни, надолу има още паркинги. Тук съм с брат ми на приключение. Обаждам се сега на компанията, дето ни дава колата и попитам човека, ние имаме ли някакви забрани с тази кола, къде да ходим, какво да правим, защото повечето компании имат и пича вика, съветвам те да караш по пътя. Ако има път, няма проблем. А ако няма път, мини, ама внимавай. Ни фанаха тук за Будали с брат ми. Тръгваме за паркинга на Елафониси на плажа и стигаме тук по пътя и един човек седи с една жилетка, така светоотразителна и маха. Отбива движението. Това човек, него е. Няма проблеми, всички отбивам я. Обаче слизам от колата, гледам, викаме, долу има още паркинги. И реших, че трябва да хода надолу. Излезнах оттам, досах си супер много, защото това ме направи на пълък, не за друго. И абсурдно. Ако ходите на Елафониси, не спирайте на първия със светоотразителна жилетка, що ви взима за Будали. Това няма нищо розово този плаж. Мапалното е. Като си затриеш овцата и попадаш на коза. И какво е? Ето там мога да лежиш пеш. Много яко. Sunny yesterday.